Готово. Здравейте, приятели! Ще изчакам малко да се включат повече хора. Знаете за казуса в Ямбол, който беше отнето едно дете от една приемна майка, която го отглеждаше от 10-дневна възраст и беше предоставено за осиновяване на едно семейство, което за мен нямаше да се грижи за това дете. Нямаше намерение да се грижи за това дете и явно имаше някакви съвсем различни подбуди за осиновяването на детето. Да бъде, според мен, тъй като има много други такива случаи, да бъде изведено извън страната, където да бъде предоставено за осиновяване на чужденци и да бъде заобиколена сложната процедура за осиновяване на български деца от чужденци. Разбира се, срещу тосто възнаграждение. Тези наши съмнения произлизат от финансовото състояние, от работните навици и от екскурзионните пътувания на въпросно семейство. Така, сега да ви кажа какво е развитието по случая. Последно бяхме в апелативен съд Бургас, където се водиха две дела. Едното дело беше за детето да бъде осиновено от Глонка Петрова, а другото дело беше за да бъде осиновено от въпросното семейство. Първото дело, тъй като законът повелява, че едно дете не може да бъде осиновено от двама осиновители, освен ако не са съпрузи двамата. Не казвай за мен и за своя. Да бъде осиновено и от двама осиновители, освен ако не са съпруг и съпруга. И тъй като комитета по осиновяванията, по незнайно какви причини, беше прескочил привилегията на госпожа Донка Петрова като приемен родител и беше определил се това семейство за да осинови въпросното дете. Поради тази причина апелативен съд Бургас отказа осиновяването на Донка Петрова, но в другото дело се случи нещо, което е доста положително за развитието на случая, защото това семейство, след като изнесахме информацията, че те за мен и ще разследваме това, че според нас това дете ще бъде изнесено извън държавата и ще бъде предоставено за осиновяване, самите осиновители се оплашиха и се отказаха да осиноват детето. Разбира се, всеки му е ясно, че ако едни осиновители имат желание да отглеждат едно дете, няма с какво просто да ги оплашим, тъй като те не правят нищо незаконно, така че не биха се притеснявали от нашата активност. Така че това по един своеобразен начин доказва нашата теза, че това дете ще да бъде използвано за предоставяне на осиновяване в чужбина срещу възнаграждение. Така, да направя набързо, само да кажа какво се е случило като точки и после ще ги разискваме една по една с госпожа Донка Петрова, тъй като тя е участник лично в тези събития. Тези тук от социално подпомагане били подали жалба срещу мен, защото аз съм бил направил репортаж. Искам да им кажа, че могат да си подават не една, ако искат и 100 жалби, това въобще няма да повлияе на моята дейност. Нямам абсолютно никакви проблеми да си пускат жалби. Мен това не ме притеснява. Аз ще помагам на хора, които имат нужда. Така. Освен това, госпожа Донка Петрова е ходила да протестира пред Нова телевизия с плакат, където няколко журналисти се обърнали внимание, но явно после някой не е разрешил да бъде направено предаване с нея. И била пренасочена към Държавна агенция за закрила на детето, където се е казали, че едва ли не заради нас, заради нашите репортажи, щяли да променят закона, така че не могат приемните родители да не можело да осиновяват деца. Което е абсолютно незаконосъобразно и в никоя европейска страна няма такъв закон. Което е фрапиращо, няколко пъти е входирала документи в социално подпомагане и Ямбол, но те не е получил входящ номер, въпреки настоянията е. Знаете как взеха детето с пет патрулки, все едно арестуват шефа на мафията.
Така, това е което като анонс исках да направя. Сега сядам до госпожа Донка Петрова и започваме разговора за това какво се случи. Тоест, давам ви думата какво случи след като последно, като правихме репортажа в апелативния съд, след това какво се случи. Ами, по принцип, нещата в апелативния съд нямаха развитие, защото беше върнато делото в Ямболски окръжен съд. Като се потвърди решението на Ямболски окръжен съд, кандидат-осиновителите, които желаяха да осиновят детето, се отказаха окончателно и беше пренасочено и върнато делото тук. А там също трябваше да се проведе и следващото дело във връзка с жалбата на бабата на детенцето за допускане до пълно осиновяване от нея като баба и роднина по права линия, за което не знам по какви пътеки и как беше постигнат един резултат, че призовката, която беше изпратена в кмета до населеното място на бабата, беше забавена с цяла седмица и беше връчена на 11-ти, а делото беше на 4-ти. Така че по някакъв си незнаен начин прекратиха, просто не можа да се състои това дело. Като по този начин нещата се разтакават и детето убира всичкия негативизъм от пребиваването в друго приемно семейство, където ние наскоро научихме някъде около седмица до 10 дни след апелативния съд в Бургас. Научихме по писмо, изпратено в населеното място на биологичния баща и роднини, че детето е настанено в приемно семейство, професионално. Какви са мнения имате за нефръчването на призовката? Съмняваме, че някой се е обадил тази призовка да бъде изкуствено задържана, за да не може бабата на детето да се яви в съда, тъй като при едно осиновяване от нейна страна детето веднага ще да бъде върнато, нали, на бабата, дадено за осиновяване, и по този начин нещата естествено щяха да са по-добри за самото дете. Но като цяло ние се съмняваме, аз ще го кажа, госпожа Донка Петрова се пресня, че тъй като госпожа Донка Петрова беше пресняна на продължение на един месец от полицията в Ямбол тук, беше викана като престъпник, беше причаквана пред дома. Имаме съмнение, че полицай от областна дирекция тук в Ямбол, който е съпруг на коя беше? На социална работничка, която отговаря за детето. Да, е отправил или заплахи, или препоръки към кмета на населението. Препоръки към кмета да не може не се даде тази... Защото или няма да абсолютно забави. Никаква логика да ни бъде връчена една призовка в едно малко населено място от селски тип, където всички са познати, абсолютно никакъв проблем не би било да бъде връчена призовката, тъй като всеки ден се срещат хората. Имам съмнения също съм чувала за много такива случаи на деца, които по този начин изкуствено биват задържани и не се предоставят на родителите, пожелали да се върнат децата. Имам съмнение, че детето изкуствено се задържа в приемно семейство. По този начин много добре знаете, че се заплаща на социалните работници за доклади и така те получават, нали, едно по-добро възнаграждение. Колкото деца повече има настанени в приемните семейства, толкова те са по-добри, естествено. Аз нямам нищо против тая практика за професионални приемни семейства, когато децата са оставени с желание от родителите и когато никой не иска да ги осинови. Но при наличието на желание от хора, които искат да се грижат за тях и са полагали 2 години почти грижа за тези деца,
Не мога да разбера защо социалните служби не желаят децата да отидат там, където ще бъдат добре, а се дават на семейства, които никога не са ги чули и видели тези деца, както направи и председателката на комитета по осиновяване към регионална дирекция Ямбол, госпожа Милена Янъкова, която не ще, само... Не, ще прекъсвам. Нека да се придържаме към хронологията, защото хората наистина няма да разберат какво е станало. Искам да разкажем какво точно се е случило като хронология, след това и след това вече стигнем и до това, нали, да нашите си изводи да ги изведем. Но нека първо да присложим фактите и после да стигнем до коментара. След апелативен съд беше изпратено това писмо, за което ме информираха бащата на детенцето. Не, оставите това нещо. Кажете ми, къде ходихте ви след апелативния съд? След апелативен съд реших да се обърна към някой от българските телевизии и тръгнах към нова телевизия в София, където застанах пред нова телевизия с плакат, на който бях... Ще покажа само плаката. Аз ще ви покажа, така че ако искат да пускат жалби срещу мен, няма проблем. Ето това е плаката. С който госпожа Донка Петрова е седяла пред нова телевизия. Ето това е. Оставам го обратно и продължаваме разговора. Кажете какво се случи след като седяхте там. На моя протест пред нова телевизия трима журналисти, нали, работещи в нова телевизия, бяха заинтригувани и поискаха информация какво става с това детенце. Уведомих ги, разказах им случая и те ми отговориха, че ще се помъчат, нали, да издействат разгласяването на случая, но не ми обещават нищо. Там стоях някъде около до 1 часа и в един момент ми се звънна от държавна агенция. Всъщност, в крайна сметка, те не излъчиха ли нещо? Направиха ли някакъв репортаж с вас? Не ме поканиха. Може би, ако бях стояла и на следващия ден, не знам, това са предположения само, но ми звъннаха от държавна агенция за закрила на детето в София. И ме поканиха за разговор, тъй като и преди това бях звъняла и се свързала с Агенция за социално подпомагане София. И не знам дали от телевизията са им звъннали или са им звъннали от моите обаждания предходни от Агенция за социално подпомагане. Бях поканена на разговор в Държавна агенция за закрила на детето, където ме посрещнаха и ме поканиха да разговаряме за случая, като... Какво да кажа? Да, разкажете всичко. Отзиви, че за моето кандидатстване за осиновяване на детето, което съм отгледала от 10 дни от бебенце, взето от родилния дом в Стара Загора, и което съм го гледала като кукла целия квартал на Ямбол Бенковски, бяха възхитени, нито се е разболявало детето, толкова добре гледано, с изградена имунна система, здраво, хубаво, усмихнато дете. Да, това, което ми казаха, беше: госпожо Иванова, ние гледахме вашите репортажи и останахме с впечатление, че вие слагате себе си за най-подходяща като кандидат-осиновител. Отговорих: естествено, аз съм е гледала от 10 дена до 2 годинки. Кой друг може да, нали, да бъде по-подходящ от мене, след като и закона дава приоритетно право на родителите, професионални родители, които се грижат за децата повече от година. Друго какво ви казаха? Казаха: а вие знаете ли, че след този случай, който се разчу, може да се наложи да има промяна... Да, репортажите от Фейсбука, да. Може да се наложи за промяна в закона, да бъдат внесени промени и може да се стигне до... да не се допуска осиновяване от професионалните приемни родители.
И защо си мислите, че вие сте най-подходящата? И защо вие държите да я осиновите, като тя след 10 години, на колко години ще е ви? Да. Също незнайно защо просто бяха решили, че да, знаят случая, информирани са за случая, но аз не съм подходяща. По-подходящи са другите кандидат-осиновители, които нито имаха сигурна работа, нито щяха да дадат на детето това, което аз щях да му дам. И защото детето носило ромски ген и трябвало да се отиде при неговия ген. А говорим нееднократно за интеграция на ромите. Тук става сблъсък на интереси и чиста дискриминация. Искате да кажете, че те са говорили нещо за етническия происход на детето, така ли? Да. По принцип това е изключително брутално нарушение от страна на служителите на социалното подпомагане, защото точно те са призовани да не проявяват абсолютно никаква дискриминация, основана на етнос, пол, народност, националност, сексуална ориентация и така нататък, и така нататък. Те като служители са последните хора, които би трябвало във връзка с работата си да споменат етническата принадлежност на някои лице, тъй като всички етноси са равни, особено малките деца. Да, това и това беше, може би тая информация беше дадена тук от Ямбол, от закрила на детето и социални служби, защото точно тогава те като идваха на посещение в къщи, казаха, че ми спират документите по осиновяване за самото детенце, тъй като има кандидат-осиновители, и казаха, остави го да се отива при неговия етнос. Аз не мога да разбера как може социален работник да говори така. След като нас не обучават всичко в името на детето, когато не подготвят за приемни професионални семейства, всичко в името на детето и за благото на детето. Нали това дете не трябва да му се разстройва психиката, нали не трябва да преживява стрес, тя беше на две годинки почти, на годинка и 11 месеца. Така че не знам защо. Да. Същата информация беше предадена и на колегите им в Държавна агенция за крило на детето. Много интересно, че като социални работници и защитници на детето, здравето, психиката на детето, те разсъждават по този начин. И защо хора като бившата шефка на социално подпомагане Мария Славова биват освобождавани от работните си места, които мислят за децата, а биват представлявани социалните служби от хора като госпожа Милена Янукова, която казва, ти не можеш да го осиновиш това дете, ти ще осиновиш друго дете. Като стана въпрос за госпожа Мария Янукова, в момента съдържа Милена Янукова, която е директор на областната дирекция социално подпомагане. Регионалната? Да, регионална дирекция. И детето, че тази държа в момента заповедта, с която са прекратени, прекратява настаняването на детето Живка Златева Иванова в професионалния приемен родител Донка Петрова Иванова. Точно тази е. Да. Обаче тази е от... Тази е издадена от дирекция социално подпомагане Ямбол. Точно. От госпожа заместваща. Няма значение, това реално е, това са и нейни подчинени. Точно така. Така че подчинени. Кой се е подписал под заповедта, няма абсолютно никакво значение, защото всеки административен орган може да делегира правомощията си на някой негов подчинен. Така че тук не говорим за това. Тук става въпрос за това, че тук имаме една абсолютно незаконосъобразна заповед. Въз основа на тази заповед са дошли 5 патрулки с служители на социално подпомагане. Тук са направили изключително голям панаир пред всички, за да вземат детето. Сено, както казах преди малко, сено ще арестува шефа на мафията. Но вижте какво последва след това.
след като беше обжалван тази заповед по административния съд, Ямболския административен съд излиза с решение, като обявява нищожността на заповедта. Този, които са запознати с юридическата част на въпросите, им е ясно, че нищожност означава изключително тежка и груба незаконосъобразност. Тоест, тук не говорим за отмяна на заповедта, тук говорим, че тя изначално не е можела да произведе правни последици. Тоест, тази нищожност доказва нашата теория, че служителите на социално подпомагане не нарушават просто закона. Те го погазват. Ето това е решението, където се вижда, че съдът обявява нищожност на тази административна заповед. Вижте какво следва след това. Явно въпросната госпожа Янакова не може да се примири с това, че явно няма да пристигнат при нея някакви средства, които са и били обещани според мен за осиновяването на това дете, което според мен трябваше да бъде изнесено в чужбина. Тя издава нова заповед, точно 7 дена преди излизането на решението, с която тя прекратява въобще правото на госпожа Донка Петрова Иванова да бъде приемен родител. Т.е. тя е заличава от регистъра на приемни родители. И основанието за заличаването на госпожа Донка Петрова Иванова е именно установеното в тази заповед, която, както казах, съдът обяви за нищожна, т.е. имаме една изключително груба незаконосъобразност, неунищожаемост. Говорим за нищожност, която тези, които са учили право, знаят за какво става. Само набързо ще кажа по юридическите въпроси, после ще стигнем до всички факти. Но след което, след като се отказва тези усиновители, тя е предоставена на ново приемно семейство, въпреки че тази заповед, с която е прекратено именно настаняването на Живка Златева Иванова в нейното приемно семейство, тя е именно прекратява именно това дете да бъде настанено в нейното. Тоест, след обявяването на нищожността на тази заповед, административните органи към социално подпомагане е следвало да възстановят правното положение, което е било преди издаването на тази заповед. Тоест, те с това решение, когато влезе в сила, т.е. след 5 дена влезе в сила, ако бъде обжалвано от социално подпомагане, това се е в техния ущърб, защото ние сме решили да търсим правата на Донка Иванова и по закон за отговорността на държавата за вреди. И едно продължаване на тази агония означава държавата да плаща, т.е. ви да плащате с вашите данъци, да плащате нарушенията на тези хора, които очевидно вероломно нарушават закона, защото виждате, нищожна заповед. Не говорим за незаконосъобразна, не говорим за унищожаема заповед, говорим за нищожна заповед. След което дето е настанено в друго приемно семейство, вместо да бъде върнато в приемната грижа на Донка Иванова, въпреки че имаме нищожност на тая заповед и следва да бъде възстановено правното положение след това, ние след което подаваме молба за реинтеграция, тъй като госпожа Донка Иванова е съпруга въз основа на това искаме да вземем детето. Няма просто това е единствения начин. Няма как да го примълчим. Това нещо, вие сте съпруга на бащата на детето. И като съпруга на бащата на детето, искаме реинтеграция на детето обратно в семейството. В момента, ако социално подпомагане тръгна да направят някакви неща, които да попречат на това нещо, тук вече говорим за още по-голяма груба незаконосъобразност на действие, защото според закона за закрила на детето, реинтеграцията е процес на връщане на обратно на детето в биологичното му семейство. В случая имаме подадена молба от бащата за реинтеграция на детето в семейството и ако
те не предприемат действия по реинтегриране на детето, отново имаме грубо и тежко нарушаване на закона за закрила на детето. Закон за закрила на детето и наредбата. Това е в момента. Ние бяхме и в Елхово, където искахме да имаме право на свиждане, да направим свиждане с детето. След многократно идвала Донка Иванова там с бащата на детето, са искали да свиждане устно, но са им отказвали. Дори днеска, като бях там, си направиха устата, че не сме били нямали право на свиждане, нямало било смисъл да подаваме такава молба. Въпреки всичко ни подавахме молба и поискахме входящ номер. Ако иска да ни откажат, да ни откажат писмено, за да можем да го ожалваме и да си търсим после обезщетение по закона за отговорността на държавата за вреди. Това е от юридическа страна. В момента сме подали молба за реинтеграция, молали сме молба за свиждане на бащата с бащата и Дълка Иванова с детето. И очакваме в най-скоро време да започне този процес на реинтеграция на детето обратно в семейството му. И да бъде върнато в биологичната му среда реално. В момента стигнахме този момент, в който сме стигнали, е този момент, от който започваме повечето случаи, които сме решавали до сега. Започваме процеса на реинтеграция. В случая госпожа Донка Иванова никога не е било отнето детето, тъй като тя никога не е установяван при нея някакъв родителски дефицит, така че тя не следва да бъде включвана в някакви си курсове по подобряване на родителски капацитет, тъй като никога не е било установяван липса на такъв. Следователно, процедурата за връщането на детето в обратно в семейство следва да е мини по упростен вариант и в максимално кратък срок това нещо да се случи. Продължаваме нататък. Бих искала да засегна и един друг въпрос, че детето нямаше може би да се стигне до това прекъсване на заповед за настаняване в моето семейство и така нататък, ако не бях пожелала да я осиновя. И искам да кажа, че не мисля, че толкова са виновни служителите от закрила на детето и социално подпомагане, а по-точно председателя на комитета по осиновяване, която е заплашила своите служители и казала... Председателката на комитета и председател на регионалната дирекция, така че това е един и същи човек. Тя не само, че ги е заплашила, но казала, че ще хвърчат глави долу в отдела, ако тази приемна майка стане, осинови дете, приемното дете, защото месец преди мене бяха позволили на друга приемна майка от професионалните приемни семейства да стане осиновител. Като тя... Не знам защо на нея и беше изпълнено желанието и молбата за осиновител, моята беше категорично отхвърлена. Като си вземи предвид, че детето, което аз отглеждах като професионален приемен родител, съм го поела от беби на 10 дни и го гледам до годинка и 11 месеца, а детето, което моята колежка осинови, го беше взела на годинка и 2 месеца и го гледа една година до 2 годинки и няколко месеца. На нея беше разрешено да стане осиновител. За мен беше отхвърлено, което ме навежда на мисълта, че моето дете, което аз отглеждах, беше предварително пазарено или буквално купено, за да има такава заплаха към служителите на закрила до такава степен, че те да се притесняват за своите постове. Не може един шеф и стоящ над всички смисъл, той трябва да е за пример. Във връзка с това искам да го попитам.
какво ви е казала една адвокатка от Ямбол по да. Въпроса в случая, когато сте искали да я наемите, като uh-huh. преди още нали, да се познаваме, преди да. Още дори да започнат делата, сте искали да я наемите, няма значение да. Името, защото не искам да споменаем една. Аз после си не е и друг адвокат, тъй като тя категорично ми отказа, проучи случая и в началото дори първи и втори ден ме отказа, на третия ден самата тя ми се обади по телефона и ми каза: Донка, много те моля, откажи се от този случай, защото става дума за пари и то за големи пари. Ще изгубиш делото, ако заведеш дело. Няма смисъл, ако решиш да осиновяваш друго дете, тогава се обърни към мене. Няма да цитирам имена, просто съм възхитена от нейната прямота и от нейното отношение, но това ме навежда на мисълта, че точно госпожа Милена Янакова е тази, която е имала за цел детето да не бъде осиновено от мен, а да бъде осиновено от други осиновители. И по този повод е заплашила своя екип, че ще хвърчат глави. Вие как го разбирате това? Аз не знам. Аз искам и да призова... Чудно също като местен феодал, който може да се разпорежда със всичко си, но му е бащиния държавната служба. Това е единственото обяснение за такъв случай. Или може би с много големи дебели връзки там и си мисля, че никой няма да може да им мръдне при никакво положение. И тъй като BTV, към които аз се бях обърнала за молба, ами към техния представител тук в Ямбол, Дания Танасова, тя много настоява да бъде направен репортаж, за което лично и благодаря и ме помоли Донка... Беше ли направен репортаж? Не, репортаж беше отказан, но тя каза, не е в мен вината, ние си имаме продуценти. Така, и с че... кой се свързахте там в София от BTV? В София... Не мога да ви кажа. Не, тя не ме свърза. Тя разговаря самата с... С кой? Не знае с кой е разговаряла, с някой от продуцентите. Не, нали преди малко ми казахте точно с кой се? Не, тя просто каза, че... Не казах, че с Антон Хекимян, че се свързва. Антон Хекимян са говорили, но може би е отказано от продуцентите. Антон Хекимян е... Да, сутрешния блок, да. Нали? Може би и той е искал да го излъчат, той е репортаж, но е бил отхвърлен от продуцентите в... Антон Хекимян е един от продуцентите на сутрешния блок, между другото. Не мога да съм сигурна, както и да е, защото беше отказано, както ви казах преди малко, че пред Нова телевизия също застанах, но не беше обърнато внимание. Сега искам чрез това предаване да помоля за наместа на органи, които са пряко заинтересовани да няма нарушения в тая сфера и да няма нарушения в осиновяването на деца и... Не знам към кого да се обърна. Действително може би... е това нещо, защото става въпрос, както ви казала адвокатката, става въпрос за много пари и точно тези хора, от които зависи в високите етажи на структурата на учрежденията, са точно тези, които са финансово заинтересовани това нещо да се случва. Така че и дори да се обръщаме към тях, мисля, че е по-добре да се обърнем към обществеността за подкрепа, за да можем ние да се борим ефективно срещу тези служители, които ни няма как да ги накараме с едно призоваване да спрат да се взимат парите, защото те явно са свикнали по този начин да се изкарват прехраната, чрез корупционни схеми, чрез продажба на деца, чрез търговия с деца и чрез реално с игра със съдби на хората. Мисля, че би следвало министъра на правосъдната система, господин Данаил Кирилов, да обърнем внимание на тези въпроси. Също така господин Цацаров, хора, които са просто пряко заинтересовани от продажбата на лица, според мен. Аз лично съм сигурен, че те въпросните лица са от правителството на част от Министерския съвет. Абсолютно
Те хора няма но да вземат отношение. Мисля, че е време да се сезират тези органи, които се занимават с приемните грижи и да на тяхно място, на мястото на тези служители, които нарушават правата на децата, да бъдат поставени хора отговорни, хора с морал, хора, които ще дават всичко от себе си за интереса на детето. Не хора като госпожа Милена Янъкова, която използва властта и мястото и ръководния пост, за да заплашва своите служители. Да, как става въпрос за Милена Янъкова и заплахите към служителите, какво можете да кажете за някои уволнени от нея служители, някои служители, които ги е страх да не бъдат уволнени от нея? Когато решите, кажете, когато решите, не казвайте. Преди малко в предварителния разговор ги говорихме тези неща, които прецените, да, че те можете да кажете и обижете. Да, има хора, които от закрила, които служители. Служители, които се притесняват. Ниски ли във високите нива? В високите нива, които се притесняват за своето положение и се страхуват да се противопоставят на нейните наредби. Така че... Не знам кой би трябвало да обърне внимание на тая госпожа и защо хора като бившата директорка на социално подпомагане госпожа Мария Славова биват оставени вън от управлението и вън от тези проблеми, като те си гледат съвестно и добросъвестно. Госпожа Славова работи ли още в... Не. Тя води постоянно дела и... Тя е уволнена, така ли? Да, беше уволнена. Да. Да. Така че, не знам, може би трябва да се намесят ръководни органи, които да обърнат внимание на работата, да сезират закрила на детето и регионална дирекция Ямбол, за да разберат какво се случва и да поставят хора, които са заинтересовани за живота на децата. Хора, които истински ще ги боли за децата, за бъдещите граждани на Народна република България. Не хора корумпирани и готови да своеволничат и да правят да кажете, техните... Че добри служители, които си гледали добре работата, да, са били изгонени и уволнени, и на тяхното място застават или послушковци, или такива, които участват в корупционните схеми. Това искате да кажете, да? Ами, за съжаление, така излиза. За голямо съжаление. Спомена, кой бил казал, че бил пуснал жалба срещу мен и за какво? Ами, мене ми поканиха след многобройни издирвания и опити да бъда намерена, търсена и така нататък, ме извикаха в районно управление на МВР и ми казаха, че има подаден сигнал. Първото, което те казаха, че има подаден сигнал срещу мене, и по-късно споменаха господин Незамов, че е показвал снимка на детенцето. Ама казах ли, че е подаден сигнал или казах ли просто... Да, подаден е сигнал. Подаден сигнал. В МВР срещу мен, че съм изнасял информация за този случай. Да. Няма проблеми да се подават жалби. А най-голямата лъжа, която казаха, е, че съм била обявила егине на детето, което е абсолютна лъжа. Никога няма да отида да злоупотребя с това нещо. Тя е мое дете. Първо е мое дете. Аз съм се грижила за нея 2 години. И знам какво мога и какво не мога. И какво трябва да се прави. Аз мога да кажа, че изключително голяма воля има учителка Иванова да изгледа това дете, тъй като аз присъствах на делото в апелативния съд, което за мен, аз както казах, беше обречено, тъй като, нали, според закон, тъй като беше комисията по осиновяванията, по незнайно каква причина, бяха определили друго семейство и бяха прескочили нейния приоритет. И, нали, аз тогава казах, че
нали, дори да е постановят решение, което отказват, да не го приемат по този начин, защото нейният адвокат беше подал такова искане за установяване, което за мен беше безсмислено, тъй като вече беше подадена така подобна молба. Но аз лично присъствах на делото и видях как госпожа Донка Петрова Иванова прие решението и мога да ви кажа, че лично тя влезе в съда и пред съдиите много истини им каза, аз всичко чувах. Въпреки че бях в този момент бях вече излязъл от залата и чух всичко как им го каза. Каза им нещата точно право в очите, че те унищожават бъдещето на детето, че тя ще е готова да умре за това дете, че ще отиде пред Министерския съвет, че ще направи гладна стачка, което и тя направи. След което аз прекарах още около един час с нея и госпожа Иванова беше в прединфарктно състояние. Аз дори се притеснявах, не исках да я оставям сама, защото не се случи нещо. Тъй като това беше доста силен шок определено за нея, че, защото тя явно беше обещана от този адвокат, че това не, че ще се получи нещо от това дело, но и като въпреки че аз смятах, че това нещо няма да се получи. За мен основното дело беше това за установяването на другото семейство, което трябваше и което успяхме да оплашим тези установителите и те се отказаха от установяването. Но това, което видях тогава, мога да се рече, че жената има изключително силна емоционална връзка и дори е готова дори да направи някоя глупост, ако не стигне, някой не може да вземе да отглежда парите, тъй като явно го обича изключително много. Другото, което е, искам душа Донка Иванова да каже каквото иска да каже, за който иска да каже, каквото има нещо да се пропуснала. Нещо като някой от служител, нарушения, нещо като факти основно, защото нали, ние ще направим анонс и ще кажем нали, какви са нашите заключения и така нататък, но ако ние да не сме пропуснали някои факти, които са важни, ще трябва да погледна нещо. От предварителния разговор си водих записки, защото има някои неща наистина важни и които не би трябвало да бъдат пропускани. В Софийското за закрила на детето, те там препратиха ли ва някъде? Казаха ли ви нещо да направите? Или просто се опитаха да ви замажат очите и да откажат от това нещо? Не. Някакво съдействие, истинско съдействие, да ви кажат, отидете някъде, направете нещо, нали? Или просто разобеждаваха и едва ли не се опитваха да накарат за посъчени много, значи... Попитаха ми какво следва сега, ще обжалваме в Върховен касационен съд, на което отговорих, че да, ще обжалваме и че последното... може би... Колко процент има? Че може би последното, което ще... Защото попитаха ми, ако и там нали не успеете, бабата на детето, биологичната баба, е решила да го осинови. Това им казах. И така приключихме. Ето това е, само секунда да кажа, това е молбата, закривам тук Егинето и името на детето и Егинето, нали, защото ние сме показвали Егинето смях в залата, много ме е страх от жалбите, искам да ви кажа, няма проблеми, пускайте си. Така, това е молбата, която днес подаваме за реинтеграция на детето, с входящ номер към директора на дирекция социално подпомагане в Елхово, тъй като там е настанено в приемно семейство детето. И се надяваме в най-скоро време да бъде определен режим на свиждане и да бъде започнат процеса на реинтеграция обратно в семейството. Отново повтарям, че госпожа Донка Иванова никога не е било отнето това дете. Никога не е бил установяван липса или намален родителски капацитет, така че няма причина тя да бъде включвана в програма за подобряване на родителски капацитет, тъй като такива се включват, когато вече е установен намален и липса на родителски капацитет. Такъв случай няма такъв. Няма такъв документ, който да установява или да удостоверява такова нещо, такова обстоятелство. Тъй като следователно такъв курс трябва да бъде правен. И очаквам в по-простен
в упростена процедура детето да бъде върнато. Очакваме и делото, на което ще участваме на 12, нали? 12 ноември в Елховския районен съд, който е за не за установяване, за връщане на детето, за връщане в биологичното му семейство. Да. Да. Това е. Точно. И това ще ви информираме, ще ви държим в течение до, както ви казвам, този случай аз го разисках с адвокат Николов. Според него и според мен в началото юридически беше почти невъзможно да постигнем това, но наистина стигаме до тук и от тук нататък пътя е само един единствен. Връщане на детето при биологичния му родител и съпругата му. Кажи, че нещо, каквото имате, че има много малко бъдери. Много моля, още веднъж органите на правосъдието и органите, които са пряко заинтересовани от тези служби и които имат връзка с тях и искат развитието на децата в Народна република България, Да е това, което трябва да е, за да растат те достойни граждани на тая република, да се намесят. Забрахме да споменим какво се случва в момента като разследване. По обект на разследване са два документа, където е приправен подписа на госпожа Донка Иванова от служители на социално подпомагане, които ние установяваме, че има изготвяне на неистински официален документ, който е тежко престъпление по смисъла на наказателния кодекс, и се разследва още и оказването на натиск върху бащата да се откаже от родителските си права и да разреши пълно основание детето, което е било осъществено под голям натиск. И ние имаме доказателства за това. Набързо го казвам това нещо, защото както многократно сме били критикувани за това, че връщаме само децата, а после не търсим отговорност със служителите. Ето в момента и многократно сме търсили отговорност със служителите, но тъй като прокуратурата е доста силно обвързана с това статукво и тази конюнктура, рядко се стига до истински резултати. Но в крайна сметка детето ще бъде върнато и ние ще ви държим в течение. И още веднъж искам и да благодаря на административен съд Ямбол, от които се разгледаха моето дело и постановиха нищожност на тая заповед, с която ми беше отнето детенцето, като те за сега са единствения орган, който реши най-правилно и видя колко неправомерно органите на закрила и социални ползват своята власт. Много им благодаря от все сърце. Не знам как ще се развият на нещата. Вярвам, че ще са за благото на детето и само за доброто на детето. Но искам искам още веднъж да благодаря на Ямболския административен съд и председателя, който разгледа административното дело за неправомерно отнемане на детенство. Многократно съм казвал, че в съдебната система най-принципните съдии са точно в административния съд, тъй като там има най-малко материален интерес и най-малко интереси в от властови позиции. Ето, това е едно доказателство. Приключваме, защото ще ни падне батерията. Всичко добро, приятели. Ще ви държим в течение със случая.